Здравейте на всички в Здравейте нашия... на всички в новогодишен стрим. Да. Днес ще играем днес и утре. както Де факто, да. нали? Да, тази година и другата година ще играем на Burger Simulator. Какво правиш с ръката си? Де да знам. Много. Така. Добре, то вече има много хора, не знам що. Но да, сега трябва да ги обслужим. Сега трябва да направим бургер, нали? Да. Вкусна игра, между другото. Така. Вземаме един бургер, нали? Слагаме го той. Трябва да взема едно такова, едно пачи. Брат, се обърне. Брат, защото гадна игра. Изтърлах бургера на земята, брат. Добре, това мисля, че е долното хлеб. Брат, много е на играта. Брат, това ще е много брат. Защо хванах чинията? Това остана на той. Не, то се хвана едно за друго. Така. What? Що за игра си избрал за новогодишна, бе? Окей, чакай. Кашкавал. Трябва кашкавал. Брат, какво? Виж, искам да ме виждаш кашкавал. Това прозвуча грешно. Те не би да правиш някакви черни магии тук, бе. Не? Ще ми виждаш кашкавал. Олеле, изгоряхме това. Кюфтето. Нищо. Ще го еде горещо. Жалко. И аз трябва да направя едно кюфте, човек. Брат, шегуваш ли се? Това е много трудна игра. Аз трябва 2 кюфтета да направя. Брат, защо си ми махнал? What? Как трябва да го обърна, бе? Брат, кюфтето ми изгоря. 100%. Брат, която игра е. Как да го обърна? Брат, не ми дава флип. Това музика, брат. Да, и на мен не ми дава. Аз пробвах да натисна нали, да го флипна, ама... Кое е това? Някакво All Stars. Някакви All Stars. Give me your best. Знаеш ко, препоръчвам ти да играме на Work at Pizza Please. Тя почти същото, само че е много по-лесна. Много по-лесно се правят пиците. Добре, давай. Да, левкай. Така, аз ще вляза и ти идваш, нали? Да. Така, готово. Чай да спра споделения екран във Viber, защото дали изглежда гадно на екрана. Не ми гледайте снимката. Смяна на екрана. Опа. Аз изключих как се спира споделянето. Да, ти не влезе? Да бе, вътре съм. Ето. Аз съм готвач. Какво? Чай бе, защо съм тука? Ето ти какво искаш да си? Искам съм готвачка. What? Какво? Искам съм касиер, готвач. Готвач, не бъди готвач, има много сопове има тука. По-добре. Пица боксър, деливари. Аре да сме касиери, защото да ги претоварваме. Бързо да вземе поръчките, но ние там се претоварват. Аре, искаш ли? Да, да ги тролим. Касиер, ето касиер. Окей. Просто какво искат? Я да видим какво искат. Това ще е много лесно. Добре, какво искат? Ама аз ги цъкнах вече. 1 second. Добре, пица. Ето. Това пица е. Цъкваш ги тук отгоре, нали знаеш? Нали знаеш как да им вземеш поръчките? Give me a sec. Секс? Какво? Ето го. Пицата. Натиснах. Айде, изпраща се. Оле, те изгориха нещо. Да, бе. Та иска маргарita. Добре. Какво искаш? Иска такова. Вижко, принципно има значение кои са твоите клиенти, кои не са твоите клиенти. В смисъл, като цъкнеш
нали, смисъл, като ги цъкнеш отгоре, значи те вече са твои клиенти. Ти не мога да натискаш за моите клиенти поръчката. Тия подаръци много ме дразнят тук по средата. Брат, той NPC беше легнал на масата. Да сложим така. Ама я се отиди на твоето място, ще бъде тук. Чакай, отивай си там. Ето няма значение къде си като цяло, зависи. Защото едни и същи, да, за това. Брат, нашите нищо не правят. Нашите нищо не правят, бе! Аз ще да готвя там, че са... Брат, той има едно момиче вътре, бе! Ма то няма тесто, как ще правят? Аз ще да доставя тесто, да знаеш. Сега се връщам. Ще бъда доставчик. Това бъде доставчик. Аз така взимам поръчките. Браус. Има някаква друга при мен. Искаш ли после да видиш моята къща? So many choices. Има 3 пици, брат. Брат, той слага всичко, ама не и само и тесто. А то на нас не трябва тесто. Не ми дадоха парички. Не, бе. Майко, 130? Аз купих една мандика къща. Аз купих къща. Брат, взех му на тоя камиона. Добре, нося съставки, ама не знам. Ти как се казваше между другото? Да, това си ти. Брат, твоята къща е още в началото. Ти угали ли си? Ало, чуваш ли ме? Да. Чакай, просто... Да. Това изберете по-бързо, трябва и да има и друг къстъмър. Какво ще искате вие? Господин, не знам какъв сте. Чисто панат. Между другото, едни от... Едни от най-добрите... Между другото, едни от най-добрите игри в Roblox са Breaking the Story 1 и 2, Brookhaven, тази игра, Dusty Trip и за тебе Murder Mystery, ама по принцип нали не се играем. И да, като цяло това е. Това са най-известните игри, които не са добри, смисъл. Самите игри просто са добри. Да. Я да видим така иска. Не са някакви бъгави. May I take your order? Брат, има 3 пици, защо ми казва има толкова много избори. Има 3 пици. Брат, нали ги знаеш, това са NPC-та, трябва да кажат нещо. One second, please. Брат, много пици имате, какво става? Пици или вместо с П да го заместим с Ц. Брат, ама не, има 3 готвачи. 3 готвачи не могат да свършат работата. Има менеджер. Той какво прави? Той нищо не прави. Буквално. Защо го имаме? Де да знам, някой... Той нали е платил там 80 робакса да е менеджер или тя и просто стои на гъза и нищо не прави. Това е цялата истина. Ама да плащаш, като ти няма нищо да правиш без това в тази игра. Принципно, сетих се ти какво мога да правиш. Той може да те отстрани от работата, в смисъл може да не си доставчик, примерно. Ако той така реши, ти не може да си доставчик. Ти знаеше, някаква премиум при мене. Някаква премиум с коронка. 1,3 милиона пари има! Тя е при мене. Добре, аз сложих тесто, в смисъл. Знам, че... Олеле, той тесто няма и кутии. Няма и кола. Значи много са, смисъл... Човек, тук няма ли някакви доставчици, които да дават това, което имаме нужда? Има някоя on break. Аре да не... Няма кук, няма такива. Омага, има една. Разкарай я, като и покажеш, че си по-добър. Двама са.
Брат, представяш менеджерката да дойде, брат, и сега ми казва уволнен си, брат. Натиска върху мен и натиска уволнен. Тя не може да уволни, ама може да махне от този пост. В смисъл, като те махне от поста, дори да лефнеш от сървъра, пак ще си махнат, ако си в същия сървър. Аз не мога ли пак да вляза там? Еми, ако влезеш в друг сървър, ще можеш, ама... А това къде отива? Аз не мога да разбера доставката ми къде отива. Когато кажа си какво и къде отива? Ами, отива през едни тръби, минава доставката и отива до пицарията. Специално не пицарията, ами това... до кухнята. Някакво при мене. Ето е касиер. Аха. О, той има и драйв-тру. Аз съм такова. Да, в смисъл, доставчик, да. Защо имаме трима касиери? Ами, щом има трима касиери, отиди в кухнята, аз ще дойда при тебе. Пица or drink? Кола. Кола ще ти дам. Не ме интересува, брат. Брат, какви са тия сопове? Тука. Бе, тия не могат да готвят, изгориха... Брат, те само хабят продуктите. Има много хора, които идват. И да, прав си, има много хора, които не знаят какво правят. Брат, тапанарка ме бутна в печката. Трябва да смени работата. А просто идваш на място, където искаш да работиш и цъкаш жълтото. Big Cook. Не. Стъпи върху него просто. Не искам да съм кук. Да, защото виждаш какви сопове има, нали? Пица боксер. Виж каква работа върша, бе. Виж така най-добрата работа, смисъл. Брат, аз левкам от този сървър и ще вляза в някой друг сървър. Тук са баси соповете. Буквално това са най-ужасните готвачи и там, какво ще кажи. Просто са ужасни. Те не могат готвят, бе, брат. Те просто... Какво правят? Не знам, смисъл. Ще ме правя, бе, брат. Те стоят и седно си бъркат отзад. Я някакви свободни... Ето! Ела тука. 10 човека, за мен и тебе до 12. Питам бързо, значи. Добре, Joining server. Yeah, sure. Аз какъв да бъда? Няма касиери. Да, и аз затова мисля да съм касиер. Касиер. Добре. Няма саплайери. Мисля да съм саплайер. Какво е саплайер? А тези дет режат пицата ли? Не бе. Саплайер е то, където ти беше, където доставя. Гледа. Деливари. Деливари. Не деливари. Саплайер. Ела на саплайер. Той е много надалеко. Много е надалеко, не идвай. Защото виж, тук сега виждам колко кен от кола има, колко... Аз съм саплайер, аз ги давам на деливари, аз ги давам на... Ти си доставчик Ти си доставчик на продуктите, така го кажи. Да. Защото на английски не го разбирам, но на български така се казва. Доставчик на продуктите. Аз сега къде да го нося? Трябва да го закарам в един ван и после... Да ти помогна ли? Не. Ако искаш. Само да мине този клиент, идвам. Айде, идвам. Има ли някой в менеджерската стая? Идвам. Има ли някой в менеджерската? Май няма. Ами има. Не, има! Билдър. Билдър, да. Тоест премиум.
А той защо сдава верна Робукса, брат? Много се Брат, те нищо не правят, бе, за колко правят изобщо. Са те просто стоят и те чуят по-скоро. Кой да уволнят? Брат, сокове. Той сега сигурно ще дойде при мене, брат. Как геймъра съм уволнец от работата, брат. Брат, той просто чуи какво да прави. Брат, аз съм саплайер. Аз съм саплайер и някакъв идва. Абе, като свърши стрима, ще отида да погледна какво прави менеджера. В смисъл, ще отида да погледна в YouTube някое видео. Какво е да си менеджер? Това си ти, защо си дошъл? Не, защо поръчваш още? Защото по-добре да поръчвам още. Ама, добре, но... Може да има повече от един, нали знаеш? Даже по-добре да е повече от един. Ма си ги слагай в колата. Там. Да, това си е моя вам. Ама да, това е моя... Да. Не, това е моя. Аз сега ще отида да ги таковам. Тук къде? Аз не знам къде точно се намира. Брат, защо толкова бавно? Да знам. Те са си бавни по принцип това. Бустовете. Ма не са толкова бавни, толкова. Добре, не знам дали това, което караме е достатъчно, но мисля, че ще стигне. Аз съм отпред. Добре, аз сега ще ги сложа. Бутнах почтата на тоя, на менеджера. Пощенската кутия. Добре, няма да стави. Аз се вършам за още. Не бе, ела бе, виж, трябва да ги сложиш тука. Не, къде отиваш? Да, бе, знам, аз не играя за пръв път. Не знам, брат. Трябва да отстрани минаваш, брат. Да, бе, исках да бутам дърветата. Ето го билтър, да. Това къща му най-близо. Къде, бе, къде? Не, ти твоята къща чапах най-надалек. Между другото. Как вървят нещата? Така, 69 кутии! Свещеното число. Добре, паркирам и ще взема от всичко по едно. Ще кажеш от всичко по две, защото те буквално са някакви 5 неща или 6, колко бяха. Моята къща е много бава. Да, много далеко. Ако си с кола, ще е по-бързо. Ама пак недалеко. Аз мисля да взема пак от едно от всичко, за да може да свърша е така. Може да не ми ги взимаш тая? То много тъпо, брат. Такова и си нови. Аз как мога да разбера кои са били твои? Аз имам само кутията. Ето готов, аз съм готов. Другите са твои. Тая работа много готина. Да, малко пари. Ако си готвач, получаваш максимума. Там се плаща най-много. По колко пари смисъл? По 200. Не бе, тука сега. Майче по 130, не знам. Пак 130. 130 отвратително много. Отвратително малко.
И то ги получаваш след колко време? Що? Сигурно след 15 минути откакто работиш това. Опитам се така. Пък като си готвача след сигурно 10-та пица, дете си направи и ти дава някаква заплата. Сигурно. О, всичко имаме по... Ето! 30! 30. Казах ли ти, че е малко? Да, касиер е много по-лесна работа. Да, и получаваш много повече. Брат, касиери сме, няма друг шанс, брат. А деливари колко е? Или пица боксер? Препоръчвам ти деливари. Добре. Чай, спри бе! То верно ли? Верно ли става така? Чакай, ето ти. Чай, аз да... Аз не знаех, че когато мина върху тебе с моя ще стане така. Те се разминават, защото са прозрачни, а продуктите падат. Чакай. Оп, ето. Чакай, имам още едно, моето. Ето. Има още едно отдолу. Отдолу, чакай. Така. Мерси, айде. Ай, Аз пак ще му блъсна на това такова. Аз идвам. В смисъл, аз идвам пеша, по-бързо пеша. Как ще е по-бързо пеша? Добре, ако не се получи като касиери, дай да сме деливари. Аз искам да пробвам деливари. Малко е гадно и трудно, защото трябва да чакаш докато си им дадеш поръчка. В смисъл, те казват, вау, благодаря, и го казват 2 часа. Да, ти тогава се почуваш. Да, ама дразни. Да дъмп. Какво е да дъмп? Да. Да брейк. Какво е да брейк? Не знам. The manager job is now open. Няма менеджер. Как съм менеджер? Трябва да... Така, отиваш на къщичката, дето е горе. Менеджер съм. Как така, нали нямаш пари? То не е с Roblox. Как ще не? Виж, просто трябваш да седне така. Я седни. Ще станеш ли менеджер? Wait. Ето вече е заето, не мога да... Трябва да лефнеш от... Трябва да лефнеш, да. Лефни да пробваме. Искаш ли да ти гифна бонус? Да ти таком бонус? Там пише Кати за менеджера. Дарох ти бонус. What? Как? Ето, мога. Можеш ли още? Не мога, трябва да изчакам някакво време, има някакво време. Погледни тук Кати, я натисни тук снимката да си ти. Ей тук. Не мога да натисна. Каква е тая шиба на Кати, бе? Я мръдни, чакай. Тъй, значи, за да станеш такъв, трябва да вземеш това. Менеджер телепорт. 80 робакса. Teleport the manager's chair as soon as the manager quits their job. Тая работа. Сняг в офиса ти. Искаш да те такова, make employee of the day. Какво ще рече той? Не се свиш. The manager... Как да дойда? Ти трябва да ми отвориш. Така. Виж? Аз съм служител на месеца. Да, служител на деня. Да, на деня. Духай тебе, аз съм на деня там нещото. Яла. Имам още нещо.
Човек да работиш. Я ги махни тея, дето работят тук, защото ми пречат. Кои бе? Абе тия готвачките. Че те буквално нищо не правят. Брат, кои са стопове? А ти готвачи ли? А? Ти готвачи ли се? Да. И ми пречат. Идвам. Брат, те се качиха на лентата за сортиране. Не за сортиране, ами там. Волт пробан. Волтни да са баннати. Волтни. Къде да волтна? Не знам, не знам, волт пробан. Не сни върху нея. Я ти. Виж, те слагат кокрочес. Те сложиха хлебарки в урната. Да. Брат, как да ги цъкнат тия кури? Волтни да я банеш. Ама къде е волта? Не да знам. Волта, по-скоро. Как да те... Ако напиша в коментарите Волт Кени. Написах в коментарите наклонена черта Волт място Кени. Къде си го написал, бе? Няма нищо. Последното съм аз. Тук го написах за така черта. Тук, къде се изхвърля? Къде се изхвърля пицата? Да. Ето. Намери го. Ей тук, да. Да, е така. Ама ти трябва да се облечеш като менеджер. Отиди в облеклото да се облечеш. Ей тук. Облечи някакъв костюм, нещо. Не съм на брейк. Окей. Менеджер. Ако те съм менеджер, трябва прилично да се облека, така ли? Колт. Жапан. Как се пише менеджер? Манегер, ама то няма. Няма менеджер. Ами, нямат ни официален костюм на английски, как е? Ето го, виж. Чакай. Чай, ще отида в преводач. Така. Сако. Джакет. What? Шапката е соромна. Не. Служи си някаква такава коса. Някаква коса. Добре, чакай. Here. Някаква прилична коса. За прилични хора. Добре, не тази коса. Как да се оправя, както си бях преди? От всичко махаш. Че ме удариха с нещо. Аз съм готиния шеф. Yes, come on, baby. О, Мартин играе Roblox. Оня Март. Да. Сега ще видиш готиния шеф. Да, е. Чакай, идвам. Идвам бавно, но славно. Да, знаех къде си. Не, в моята къща. Карай само напред. Не, чакай, само напред карай. Отиди на твоята къща, аз съм там. Да, тук съм. И как го намери той сако, да те питам? Здравейте, господин. Здравейте. Чай да те ви даде. Стой. брей. Я те.
Ела вземи менеджера. Педерунгел. Тя ще обвиня. Аме и ще ме назначиш ли? Вземи колата, докато е такова. Айде! Аре, можех я back to work. Качвай се! Мини Не мога да вляза. Мини през колата. Ще се качиш отпреде на... Давай. Може и да се качиш горе на багажника, ама... Объркахме. Не, това е. Здравейте. За вчера в офиса. Да почивам. 63. 63. Какво 63? 63 койна. What the hell? Много малко бе. И колко? Аз още нищо не съм получил. Как така? Ти защото нищо не си направил сигурно. Да. Това с какво трябва да правя смисъл? Ми уволняваш, назначаваш така. Нема. Така, искаш ли да напиша така, че come to my office? Как се пише? Кое? Някаква Кати. Come to my office. Еби майката на тая. Кати. Come to my office. Написах го. Кати той я вика боса. Да, Кати към my office. Има тук не... ето е Кати, отвори, тя е на вратата. На вратата ли? Да. Не напиша. Ето! Hello. И тя ти вика хай. Кажи good day. Да, добър ден. Good morning. Не, good day. Може и good morning. Good morning. How are you? Капайчуа. Ви там чукате ли са, бе? Я пусна да вляза. Sorry, not English. Тя не говори English, ма. Go back to work. Ама тя не говори English. Що я пусна да си тръгни так? Че що излезе? Чай. Къде си? Я застани. Я застани пред мен. Чай. Защо това ми е така, брат? Смисъл? Що седаш по този начин ли? Да. Май трябва да седам на малкото столче. Да, по-добре ще е. Ела пред мене. Пред тебе съм. Get back to work, брат. Give бонус! Искаш ли? Какъв бонус? Да, искам, може. Парички. Мани, живота е пари. Мани. Знаете ли хора? Аз ще спра стрима за малко на пауза, защото ми хрумна една идея, която ще разберете след малко. Дай ми нещо. И така хора, върнах се и в момента купих, това съм менеджер и вече съм менеджер. Купих професионалния менеджер, смисъл. Професионално да съм менеджер. Знаеш, аз май мога да вляза в това. В кое? В офиса ти, без ти да ми отвориш. Добре, ама аз пак съм си менеджер. Да. Ама ти не знаеш, че иначе трябва да ми отвориш да вляза. Аз май мога да бе. Принципно май не можеш, защото аз вече колко път съм пробвал. Аз се пробвам да се бъгна между нещо. Не се опитай, тук бъговете са невъзможни. Ела да направя служител на деня. Какво? Да те направя служител на деня. Дай ми бонус.
Не ми позволя. For being a good worker. 150 for being a good worker. Май ти си ми дал вече. Бонус чек. From the manager. Добре, какво трябва да правим сега? Ти какво трябва да правиш ти, по-скоро? Да, какво трябва да правим? Хвърляй се от някъде. Правя една такава. И сега слагаме така. Това пещ. Абе, какво правиш, бе? Искаш да ги банна тия? Да, бе, аре, махай ги те от тук. Пак не, брат. Ти можеш ли? Да, бе, чай. Кик плеер, кик. Кик, гласувах за кик. Окей. И тебе, да махаме. Какво? Мене ли? Не бе, иска ка и той е тука. Защото всички са за пеперони, бе, брат. А защо махна? Брат, значи ще спредваха тъпите пици. Абе, аз се чуя как да гласуваме за това тя да се махне. Не, то аз вече гласувах. В смисъл. Че беше си написано за гласуването, няма как. Има къде се гласува, мамка му! Да, работа е много лесна. А брат, как трябва да ги махна? Чай ще проверя в YouTube. How to ban. Facebook. Чакай сега, значи... Facebook. Не, твърде много пици има на това. И никой от другата страна не иска да прави нещо. Аре, правете бе, момицата ви. Не от играта. От... И то до мен е тъпия менеджер. Аз съм менеджер. О, баба, какво толкова искат тия, бе? Аре, бе, разбрахме циганче. When I'm magic in the summer, my heart beats out. Бе, брат, защо никой от другата страна нищо не прави? Миди ти го направи, де. Ко стоиш? Не мога, нали трябва да правя пиците? Добре, ай ти го направи. Не, аз съм боса. Аз като менеджер аз правих някакви неща. Абе не бе, остави тая работа за малко, отида с рашуна и се върни. Ама. Чакай, че съм... Що за въпрос? Те самите пици не искат да дойдат. Брат, то самото това за пици се е пъгнало. Чай, идвам. Добре, защо? О, мага. Едната пица просто не е била поръчана. Не мога да се реже. Така не може да се реже. Просто това зарязане е бъгнало. Ти ще целиш менеджера ли си, бе? Той ме цели с снежни топки.
Какво? Тома цели са снежни топки, Какви казах. топки? Снежни! Не от кожа, Нежни. спокойно. Нежни. Снежни. А ти знаеш ли, че... А ти знаеш ли защо това? А ти знаеш ли гейовете какво правят на Коледа? Како? Нежни човеци. А? Нежни човеци. Снежни човеци, иска да кажеш. Нежни. Малко не те разбрах. Кажи го на нормален език. Нежни човеци. Нежни. Нежени човеци. Не жени. Не, нежни, нежни. Н-е-ж-н-и. Нежни. Бъца. Какво? Ми кажи го така, бъца. Аз ще да бъда саплая. Няма саплаяри. Брат, аз върша работата на някои хора, които... Майка му да иба, не съм си включил камерата. На кои? На кой му върши работата? Кажи, аз ще го таком. И ко ще го такош ли аз съм менеджерката, Кога ти го направи? Кое бе? Уволни. Ама брат, аз не разбрах къде трябва да се гласува. Къде трябва да гласувате вие, шибаните слушатели? Аз гласувах, то ти излиза на екрана. Ма къде... Пак да питам. Къде е бутона? Де трябва да искаш да гласуваш? Просто той излиза на екрана. Ти като натиснеш за гласуване и веднага излиза на екрана. Ама къде е в средата ли? Да. Окей. Брат, колко стари пици има тука, бе, които са за буклука? Не знам, аз съм деливари, брат. Не съм саплайер съм, така да кажа. 160 пара. И аз така. То значи всички сигурно така. Брат, ти изгориха пак една пица. Браво си, брат, смисъл. Абе ти проста ли си, ма? Просто. Па тая вижда, че горето и стои на едно място без нищо да направи. Защо? Защо печеш втори път, бе, простак? Той си мисли, че не се опеква. Брат, той не е сложил доматен сос. Колко си прост, че не си сложил доматен сос, бе, идиот. Айде сега, слагаме та. Еми не го приема, бе, ти си май... Брат, колко тесто похабяваш ти, ма? Буклук. Не знам, аз нося много от всичко. Много, давай, защото тази шабан на всеки момент. Има някаква on break. Защо има на брейк? Защо са брейк? В смисъл, правете си работата. What? Та мръсна пица никой няма да тя яде. И защо по дяволите ходиш върху пицата? И аз да погледна стрима как върви. Аз съм забравил да си включа камерата изобщо в стрима. Добре, няма значение, сега ще се включа за тези, които искат да ме гледат. Ето не, хора, през цялото време си бях включил камерата, ама всъщност не съм я включил в самия OBS и де факто вие затова не ме виждахте. Ама да, като цяло аз през цялото време бях, мислейки си, че се виждам. Добре, доставих много неща, ако може, нали, вие да си ги таковате, но да. Да си ги таковате, да си ги заврете, ли искаш да кажеш? Майко, блъснах се в някакъв къщата. Как си се блъснал? Не знам, брат. Ти си го блъснал. Как си го блъснал? Има някаква... Ела.
Принципно тук аз като менеджер мога ли да се телепортвам? В смисъл, да идвам на... Отиди на твоята къща и виж срещу твоята къща. Каква е? Той я педа. Моля те. Отиди на твоята къща. Моля те. Ще трябва да дойда с такос. С кола, защото иначе... Добре, ела с кола, ела с каквото си искаш, брат, мисъл. Какво са направили тия? Вижте тебе какво става. Аз бях последната, али? Май. Не знам къде. Ето ме. Какво се случва тука, бе? Какви сте вие, бе? Аз казвам, тук това е богатство. Да, наистина, това е на хубава къща. Я да влезем вътре. Имаме право да влезем вътре, да я видим. What? Ела да видиш колко е хубаво вътре в тази къща. Не мога. Какво неща? Много ли е готино? Да, брат. Буквално е толкова луксозно. Няма да ми повярваш. Тя е с 954 000 пари. Откъде го разбра, ма под коя? Виж лидерборда. Шит. Ама тя трябва да е менеджер. Да. Да, ама аз реално в моят живот имам повече пари от нея. Буквално парите, които имаш в играта, не означава, че си богат. Че е богата. Да. Не бе, просто повечето хора мислики си, че мислят, че са богати, защото са богати в играта. Ма реално не са. Аз тук правя кръгчета за тебе, не знам. Искаш да влезеш в къщата ми да видиш? Не мога, виж какво става. Виж какво става отгоре ми. Брат, всеко ме ще падне всичко. Аз съм за тебе, ще помагам, ако нещо падне. Брат, къде е паркировка? Чай ще го преместя, стой на едно място и не мърдай, защото да не... Не, аз вече паркирах, брат. О май гад, стана. Брат, бъгам се. О май гад. Купих някакъв подарък. Я, да го отворим да видим кой има тук. Какво е това, бе? И съдръж. Добре, има вече много от всичко. Мисля малко да почина, как малко. Мазна! А как да отида на брейк? Брейк. I don't know, motherfucker. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. That's okay. I don't know, but you see me in the water, in the bliss, in the water, make a 100. Okay. Каква most liked? Most likes. I don't know. Most orders complete. 9000 ордера комплит. Има твоята мама, скъпа ни бъде.
Намерих пикап трък. Разбрах къде се гласува. Къде? Ела да видиш. Някъде се телепортирах. Чакай да се върна при тебе. Някъде влязох в някакъв друг сервер. Ти в игра ли си? То тук не са гласувало за те да ги отстреш, ми са гласувало такова. Брат, не мога да вляза. Къде е? Чай, ще дойда. При тебе, не мога да вляза при тебе. Сървъра. Защото е пълен явно. Не ми пише, че играеш. Не, няма как. Я се рестартирай. Чай, такова си Roblox. Всъщност това, дето съм го видял за волтовете, е било да махнеш менеджера. Демек един човек да гласува, пак мога да го махнеш. Дали, примерно, ако ти искаш да си менеджер. Да. Тук има някаква менеджерка, ама нея дай да я махнеме. Така, и трябва да са 8 човека, за да я махнем. Пък аз имам баджа за менеджер. Ела да натиснеш и този бутон тука. Като какъв да бъда? Няма значение, ела да ремувнем този менеджер. Ма като какъв да бъда? Ела тука да режеш пиците, дето. Пица боксър, хай. Да, защото е по-наблизко до той. Ела да ремувнем менеджера. 5 от 8. Да, още 3 човека трябва да гласуват. Той вътре ли? Явно. Или тя. Той е АФК. What? Ще види брат, това ме наколчира преди малко. Да, я видях. Как влезе? Това сега ще ме такова на Back to Work, нали? А ти като какъв си? Аз съм никакъв, между другото. Ти си Delivery? Не съм. Аз съм никакъв. Delivery? Да. То някак да ме махне. Не, може да те е такова. Може да те направи до работа. Я ми отвори вратата. Така. Не мога да седна. Ела да го махаме този менеджер. Да гласуваме. Не го ли таковахме? Не трябва. Трябват още 2 гласа. Идвам. Не ми дава да стъпя. Добре, да изчакаме и после пак да дойдем. Трябва да извикаме някой, ама кой? Като всичките са някъде на майната си. Представи си той сам да е гласува да се оттегли. Чакай, има Путко! Путко! Бе, чакай, има! Чай, ще й напиша коме. Ето го, шефче. Коме. Hello. Аз си говоря с шефа. Can I be manager? Питам го, can I be manager? Брат, защо пишеш 10 000? Да се хване. You can't, ти не можеш. На мене ми такова и... Защото аз си говоря с шефа.
No. I'm not 5. Аз не съм... Окей, бе. Аз не съм 5. Какво ще рече аз не съм 5? Не на 5 години. Скланах го. Ма трябва да напишеш 5 years old. I'm not 5 year old. Оле, той си излезе от мястото. Айде! Не. Влизайте всички! Влизайте тука, ще махаме тоsto менеджер, ще го махаме от тука. Брат, какво стане? Камерата ми пак се изключи. Що? Какво правиш, бе, маняк? Става при вас, бе. Бе, целят са там с някакви топки. Топки! Фортнайт, топки. Всички. Го. Аз взех парите. Остана, бе, take away. Чакай, къде, бе? Трябва се превърна в моторча. Видя ли, бе? Да, бе, моторчето струва пари. Не, си го купил. Не знам. Що е черна камерата и нищо не се вижда, е? Не знам откъде я знам. Какво се случва? Коледа е така, да всички по света, да запираме. Оле, кой гръмна, бе? Еми добре, да спреме за стрима, че стана много късно вече. Да, вече стана много късно, ама чай, само си включи камерата, само секунда. Нова година след всеки момент, брат, смисъл. Да, всеки момент нова година и аз нали, ще ходя да вечерам, така че... Да. Да се хващаме, нали, на трапезата. Добре, хора. Чакай секунда, чакай. Майка, Получих 73. Чеки малко, че тук да включим камерата. Камерата да я включиме, да мога да виждам. Нали, като за последно за тази година да си кажа... Да се виждат какъв си. Чакай. Си казвам речта като за последната година. Сега не се ли свързваме, мама ти си капала да им... Свърза са. Така. Би трябвало вече да се е свързало. Брат, това що не ще да се свърже ла? Брат, гласуваме за някой. Да гласуваме? Кик, естествено. Кик? Аз такова кик. Не знам кой е. И аз. Дано не съм аз. Моята къща къде е? Разгеле ми се пусна камерата. Браво. И аз по-направя компот ли да момчета? Ама що лаги така тая камера, бе? Вижте още лаги. Брат, много е шибан този телефон. Казвам ти, накрая ще го фърла през петия етаж. С телефона? Да. Какво? Какво казвам? Ти ме тръгна в устата.
Аз в къща нямам нищо. Аз как мога да го махна той като менеджер? Брат, къде знам. Няма как. Трябва още няколко човека да гласуват. Още двама човек. Ма кой да повикам? След някой от моите приятели да ги инвейтна, ама. Естествено не българи, ами там... Не е някой от класа ми, ами някакви непознати регион за приятели. Как да държа да играя? Не мога да играя да държа. Толкова се пусна нещо, ама ко се пусна? Не мога да играя езика ми. Не мога да играя езика ми. Оваре бе, яре казвай чао, че тракваре бе, яре бе, трябва да имам. 5 часа! Добре, няма значение. Камерата ми няма да тръгне хора, така че пожелавам ви чиста нова година, айде! И това е. Айде. Чао! Айде. Какво чакате бе? Свърш, край. Айде, чао.